Айде тук, Гали. Тя иска да ходи с Гали на ветър. Къде? Къде е тамчето? Най-доброто коте. Най-доброто коте. Няма да ходиш вече по улиците на дъпече. Да се Гали побета се. Да гледа как те гледа. И Мърко. Ей. Да. Аз сте нахранени и двамата. Да. Ком? О, Боже, ти само цяла нощ кушил се при мене. Браво,